Пътник отвори вратата на самолет по време на полет минути преди машината да се приземи в южнокорейския град Тегу. За щастие при инцидента няма пострадали. По-късно бяха разпространени кадри, заснети с телефон от един от пасажерите. В момента, в който мъжът отваря вратата, самолетът се намира на 700 метра височина. Извършителят е арестуван, но мотивите му не са известни.